Не може ли, Хич? Така може. Така съм съгласен. За стъпалата. 700 и колко бяха додолу. 200 се отдълнува сега останали. Между охрана. Хората как ще корат А? с вас двамата тук горе седим на скалите преди да видят колата. Как са закачили те с хора тук? Работа, ей. Не видя, бе. Да. Сега то да ще кажа. Издържахте догоре, ще кажа. Идва ли чинка? Тя ще запъна там. Ари, Мари? Ага, идват. Ай, ти тук се качиш. Ще пълнат ли? Това нещо ти ма води. Това е някакъв нерв. Нерв, да. И... Да. Значи ние сме си правили снимки по Егзеска, Да. така надолу. Тук има много. Ама преди като сме идвали, ние всичко беше дървено. Знаеш какви страшни работи бяха? Дай, Мари, аз още малко остана. Не остана. Още малко остана. Да, супер.